Здравейте хора, днес ще направя хол. Нещата, които си взех. Да, това са краката на една приятелка. Първото нещо, което си взех са ето тези оверсайз дънки, които са много яки. И бяха намалени 32 номер от Бершка на 20 лева. Такива промоции в Бершка не съм виждала. Сега ще ви кажа първоначалната цена, само да го... Хора не пише първоначалната цена, ама предполагам са си били някъде 25 лева. Не е имало някаква голяма промоция на тези дънки, но ще ви ги покажа накрая как ми седят. Взех си и едно такова боди. Бех си харесвала и още едно, но просто ми седеше малко странно и нямаше изобщо през рамки. Освен сутиен без през рамки, не знам с какво мога да го ползвам. Заради това си взех това. Така, това са някакви книги на мама. Взех си от Олшо Белон. Реално са прашки, не че някой не е виждал, но просто с ластик изглеждат яко. Да. Забравих да казвам цените, но общо дето имаше огромни намаления в Бершка и навсякъде. Бодито беше 8 лева, намалени от 20 ли. Дънките, както казах, 20 и това е 30. Беше най-скъпо. И там другите неща са на мама. Реших, че ще ви е интересно. И сега ще пробвам дънките и бодито. Бодито така ми седи, докато дънките просто са малко големи. Но аз исках точно оверсайз дънки с някакви пепероди. Сега ще ви ги покажа, когато съм с кроп-топ, за да се види талията. Каква е идеята? Като цяло това са дънките. В смисъл, наистина са много широки и големи. 32 номер. Обаче, мен така ми седят широките дънки. Аз исках много. Изглежда така отзад. Да. Това е хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Целувки и чао!